Българските сгради и обитателите им са изправени пред съществени въздействия от климатичните промени. Например, сценариите за нашия регион показват, че ще има периоди с по-високи температури и те ще стават по-чести. Районите, които са засторени гъсто в големите градове, са по-силно изложени на екстремно високи температури и топлинни вълни, отколкото еднофамилните къщи в малките градове. Причина за това е тъй наречения топлинен остров, който през лятото значително ще увеличи нуждата от охлаждане с климатик, което ще бъде още един фактор за енергийната бедност в страната. Възможни решения за адаптация за сградите в тази насока включват използване на материали с висока топлинна маса, естествена вентилация, слънчево засенчване, зелени покриви и улавяне на дъждовна вода. Прогнозирано е също така и увеличение в екстремните температури, валежи, засушавания, слягания на почвата и други. Очаква се увеличение на здравословни проблеми, предизвикани от екстремни температури при населението в напреднала възраст, както и при малките деца, особено на тези, които живеят в жилища с ниски нива на енергийна ефективност. Нужно е сградите не само да се проектират, но и да се обновяват с мисъл за тяхната устойчивост срещу влиянието и рисковете на климатичните промени.